боксери, аз съм мистер Емхот и при мен е в Бобс. Славка. И днеска ще снимам клип на GTA Sama пъто на паркур. Да, който искам да играем заедно. Мерси за 63-то гледания. Пак много се кефе, честно ви говоря. Всеки би се кефил на... и ти би се кефил на 60 и колко гледания. Да. От 0 гледания виж. Да. Ако имам фенове, моля ви да ми пишат феновете ми. Това е тъпо. Да. Просто искам, ако имам някакви фенове, искам да ми пишат. И ако са фенове, да ми пишат, може да снимаме клип заедно. Да. С феновете ми. Това са поредни. Мисля това да е обикновен геймплей. Няма да пише поредици, просто геймплей. Ще пише геймплей, паркур. Само пък геймплей, мултиплеер. О, мага, няма значение. Да. Скачам като... Добре, трябваше да скоча. Умрях. Скачи да се... такова... Плоснах се като бабичка. Така. Дева. Кой ти звъни, бе? Аре, бе, Дедо Мраз. Не му дигай. Добре. Пиши му, че говори с мистер Емхот и снимаш клип. И му пиши да ми види профила, да види колко гледания имам. Да се изеде от тя, че имам 63 гледания. Да, както казвам, феновете да ми пишат. Така. И ще снимам с тях клип на каквото искат. Кой бе? Значи казвам за феновете ми, ако имам фенове. Да. Като... Ще има, спокойно. Виж тия Венома и тия колко фенове имат. Много са. Те половината от хората, които го гледат, са фенове. Мерси за гледанията, значи сега ще кажа пак. Мерси за гледанията, мерси за хората, които не ми писаха хейтърски коментари. Добре. Да. Да, който не ми писаха хейтърски. Thank you so much, okay. Bye-bye. И които... няма бай-бай. Да. Да, бе. Които... И в момента искам да кажа точно, търся си в момента точно отбор. За? Нещо като БГК. Търся си отбор като BG Creatures. Или... Да. В най-добрия случай BG Creatures. Да, искам да отправя едно съобщение към BG Creatures. BG Venom или Sparko, ако гледа някой, искам да кажа, искам да ви попитам, защо не ме приемате в BG Creatures? Мисля, че съм достоен. Вие как мислите? На 13 съм. И имам 63 гледания. Всички изисквания съм покрил. Мисля, че съм доста достоен. Но вие се решавате. Искам да гледате този клип. Така, бара-бара. Сега повечето в коментарите ще пишат: той лапе иска да е в BG Creatures, нали? Нали? Да. Той лапе, какво е това? Лапе иска да е BG Creatures, бате. Така ще пишат повечето хора в коментарите. Да знаете, не съм лапе, първо тъгайте. На 13 съм, извиняйте много. Ма не съм лапе. Много мраза някой да ми вика: лапе! Лапе. Ей. И
Да, как? И така, искам да го отправя това към BG Creatures. Ако има някакъв шанс да ме пуснете в тест период в BG Creatures или нещо от сорта, искам просто да си пробвам късмета в BG Creatures. Или някой друг, или който някой, ако има група, отбор като БГК или нещо такова, и търси членове да пишат на мен. Мисля, че съм почти за всеки отбор в V-Box съм... БГЦ. Какво е това БГЦ? Какво е това БГЦ? БГЦ не е BG... това бе? БГК е BG Creatures. Добре, давай. Не БГЦ. Говори. Искам да ме... Говори. Искам... Търся си отбор точно в момента. И така. Сега ще кажете, той е бати нуба в GTI-ката. Да, нуб съм. Играя от кратко време. Ноб. Ти си ноб. Бот. Какво отваряш? И ноб. Ти като едеш боб, аз какво направя? Еми, хапни ти ако. Така, искам да влезна в някой отбор, търся си в момента отбор. Ще съм... Аз също? Ти не си достоен за отбор. Ти си? Нали? Добре, хора, такова. това беше филм, това беше клипчето. Нищо не направихме. Да, верно. Ето, за последно ще се самоубием. Довиждане, V-Boxer! Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the 8th round. Box battle will break down for the beat and the rhyme tone. Jump in the cyclone, S-C-O-L-E-S, yes I know. The red beam vaccine, hack red beam, put them up. You pluck the bad seed off the wall, spitting the gorilla tag team. What's up now, duck down, stuck, they can't breathe. You know the routine, the team in effect, please don't step. You wanna be one of my pets.